И ще започнем с Александър Станев, който ще ни говори за... Той ще си каже какво. Здравейте! На предишни издания на OpenFest съм ви разказвал за VPASEC, което е най-голямата база за прихванати кепчери за wireless handshake-ове. И това, което сега ще видите, е една друга част от този проект. Знаете, че когато си купите рутер, много често идват с предварително зададени пароли. Говоря за Wi-Fi паролите, като това важи за много от новите off-the-shelf рутери, които взимате. Така и тези, които ги носят доставчиците на интернет. Много често това не е стандартна парола само за Wi-Fi, но има и за VPS пиновете, за административния достъп и така нататък. Та, нормално е човек да се замисли как тези пароли биват създавани, как се генерират. Обикновено има някакъв производствен процес, в който трябва да се извърши първоначалната параметризация и за да бъде уникална паролата, трябва да се използва нещо уникално, което го има в устройството. То, тъй като говорим за серийно производство, няма толкова много уникални неща, за които могат да се фанат производителите и съответно много често използват бъсит или някои от MAC адресите на портовете, най-често WANA, използват серийния номер на устройството и го прекарват това нещо през един обфускиращ алгоритъм, който да генера привидно сложна парола. Тези алгоритми може да са всякакви, там може да видите наистина така развито въображение на много програмисти, като естествено е пълно с всякакви странни стрингови операции, с някакви константи, математически операции, прости заместващи таблици, една стойност с друга, прилагане на хеш функции, бързи имплементации на някакви алгоритми за генериране на псевдослучайни числа или някакви речници. На практика тук ограничение няма, единствено от въображението на програмиста. Сега какво можем да направим, за да проучим тези алгоритми, да ги разберем какви са. Много често първото, което правим е да събереме информация с семпъли за тези алгоритми. Това може да са снимки в сайтове за продажба, информация на сайта на производителя и каквото, разбира се, друго дойде. Естествено, някакви хора вече са обикаляли и са прехващали хендшейкове, те са изпратени към нас. Ние също търсиме и в нашата база данни за вече счупени такива пароли. Много интересна информация се намира от филинги за патенти, което също някои от производителите са опитали да си патентоват хиперсложни алгоритъм за генерация на пароли, което също е доста странно. И естествено най-интересната част е да се направи ревърс инжиниринг на фърмуера на рутера, където може да се попадне на всякакви странни операционни системи с странни процесорни архитектури, защото там се опитват хората да намалят коста, съответно да използват доста по-лесни неща. Тъй като казах, че има и proof of concept, ще ви кажа едно нещо много тривиално, което е proof of concept за хуавейски рутери, доста стар техен алгоритъм, който е известен на нас от 2013 година. И е това, което може да забележите, всъщност доста разпространен в България. Става въпрос за мрежи с MT-RTL, A1 и така нататък. Маняк са го получи това 2014 година като подарък за рождения ден. Но пък първият прихванат хендшейк, с който използва този алгоритъм поне при нас, е през 2012 година. И тъй като е много тривиален алгоритъма и много хора така просто с един бърз поглед могат да го идентифицират и да го установат, реших да ви го покажа. Той представлява следното нещо. Тук виждате една какъв е бъсида на мрежата, виждате какъв е сида, виждате и паролата, която е стандартна. Тук, като се започне от гледате PSK, стойностите, не знам, да, добре се виждат, винаги започват с тези 148, 57, 54, 43, които всъщност в ASCII значи HVTC, което е Huawei Technologies.
Всяка една парола на тези рутери започва по този начин. Следващата част използва четвъртия байт от басида, директно вписан, а в следващата част виждате директно стойността, която виждате горе в сида, или се прехвърля там, или стойността на басида, финалните два байта, се декрементират, намалят се от 0 до 16, съответно, защото има различни девиации, което значи, ние за една парола можем да, за една мрежа може да имаме повече от един кандидат. Последният байт е простата заместваща таблица и зависи от ООИ-то на устройството. И в дясно виждате списък с тези ООИ-та. Всичко това го има в... сме го направили на едно Python файлче, което ще бъде публикувано в GitHub. Още алгоритми може да видите в RouterKGMPC, HCXPSK-Tool, който е много интересен и може да видите. И съответно, ако някому се занимава с това, просто да ми пише. Последното нещо, което искам да ви кажа, като outcome е, винаги променяйте фабричните пароли, колкото и сложни да ви изглеждат. Поне веднъж годиш сменяйте паролата вкъщи, минайте на пресните стандарти. Предпоследния булет трябваше да е първи с огромен шрифт. Избягвайте всякакви гадни доставчици, които не ви дават контрол върху устройството, което са ви дали. И всякакви други извращения, които вече може да се приложат като VPS, WPA Enterprise, така нататък. Благодаря ви.